книжката и след което проверява база. Ако е чист, няма проблем. Проверява си автомобила на колата. Вайченцето бяло, цял то ден си си играло с бялата Бялата сърничка в една горичка. Meanwhile, Още един дет. Ако вече не си главен секретар. Накуми. Та музичка ме пусна, разбира се. Така тече. Давай, ако и двете страни са наред с това, значи може. Може, бе. Чао, Денчо. Наистина.